Закуска. Закуска. Семейна закуска. Семейна закуска. Семейна закуска. Здравейте, скъпи приятели! Започва поредната ни семейна закуска. Аз съм Мира, радвам се, че сме заедно. Защо понякога децата на лоши родители стават добри, а децата на добри родители стават лоши? Ако този въпрос интересува и вас, останете с нас до края. Следващите 30 минути са за вас. Всеки се е сблъсквал с това. Дори и много от вас сигурно са го преживели лично. Деца, израснали, да кажем, с баща пияница, сред ежедневни скандали и побои, стават прекрасни хора, съвестни, отговорни, грижовни към собствените си семейства и обратно. Деца, възпитавани по най-добрите правила, в образцови семейства, обградени от любов и щедрост в детството си, се превръщат в безотговорни, проблемни личности, неспособни да се контролират, които правят нещастни всички около себе си. Защо се получава така? Има ли сериозен отговор или всичко е въпрос на късмет? Децата като печалба от тотото ли са или ние носим пълната отговорност за техния живот като възрастни? Ето на тези въпроси ще търсим отговорите днес. Ще поговорим за формиращите влияния в детството, за на пръв поглед дребните фактори, които имат дълготрайни последици. Можете и вие, скъпи приятели, да споделите личния си опит по темата на познатите ви адреси. Пощенския, Пловдив 4000, Антим 1, 22, звукозаписно студио. И електронния awr-bg@abv.bg. Кое наричаме формиращи влияния? Формиращите влияния са онези събития и обстоятелства в развитието на детето, които изграждат неговата личност. Формирането обаче не е автоматично. Начинът, по който детето реагира на тези събития и обстоятелства, определя и степента на тяхното въздействие върху него. Съществува ясна библейска препоръка, която потвърждава, че преживяванията в ранното детство имат последствия за цял живот. Това се твърди от основните текстове във връзка с семейството. Второзаконие 6 глава, посланието Ефесяните 6 глава и посланието Колосяните 3 глава. Писанията изискват да се внимава с формиращите влияния. Личността, която се изгражда от детето, е резултат на две неща. Първото е неговият личен житейски опит. И второто, как то самото ще се повлияе от този опит. Детето не действа само в зависимост от обстоятелствата. То реагира и откликва според ориентацията на сърцето си към Бога. И така, кои са формиращите влияния? Най-напред, нека да се спрем на това, което специалистите наричат структура на семейството. Това оказва много силно влияние. Традиционно ли е семейството? Колко родители се занимават с детето? Две или три поколения живеят под един покрив? И двамата родители ли са живи и активни в семейството? Как са разпределени задачите при възпитанието? Има ли и други деца или семейният живот е съсредоточен върху единственото дете? Как се подреждат децата по възраст? Какви са отношенията между тях? Близки ли са по години, способности, интереси и характери? Как характерът на детето се съчетава с характерите на останалите членове на семейството? Кое е важно за родителите? Кое се заслужава усилията
и кое преминава незабелязано? Хората ли са по-важни или вещите? За какво родителите се притесняват повече? За дупката в панталоните за училище или за сбиването между съученици? Какви размишления и идеи е слушало детето? Дали в дома децата са само за да бъдат видени, но не и чути? Какви са гласните и негласни правила в семейството? Къде е мястото на Бога в семейството? Дали семейството се стреми да познава и обича Бога или се движи в различна орбита? Внимавайте да ви не заплени някой с философията си с празна измама, по човешко предание, по първоначалните учения на света, а не по Христа. Посланието до Колосяните 2 глава 8 стих. Въпросът, който трябва да си зададете е, дали ценностите в дома ви са основани на човешките традиции и основните принципи на света или са основани на Христос? Тоест, освен структурата на семейството, влияние имат и семейните ценности. Но те имат и други страни. Например, какви са границите вътре в семейството? Кога се скриват тайните и кога се казват? Дали отношението към съседите е открито или пък е враждебно? Колко високи са преградите около самото семейство? Как може да се проникне през тях? Има семейства, които никога не споделят проблемите си със своите роднини, но пък свободно разкриват всичко пред съседите. Други обратно биха се обадили за помощ по телефона на роднина веднага, но никога на съседа отсреща. Едни деца израстват без някога да разберат колко печели татко. Други по всяко време са наясно с финансовото състояние на семейството. Някои родители имат тайни от децата си. Някои деца никога не доверяват тайните на своите родители. Понякога мама и децата имат тайни от татко. Друг път децата и татко крият нещо от мама. Всяко семейство има своите прегради. Те може да не са открити, нито пък обмислени, но си съществуват. Кои други формиращи влияния са от значение върху бъдещия живот на децата? Например, ролите в семейството или начинът, по който семейството е разрешавало конфликтите и е реагирало на провалите. Но за тях ще поговорим след малко. Припомням ви нашия телефон 032 633 533. Това е Семейна закуска, аз съм Божидар. Връщаме се след минути. Thank you.
Здравейте отново! Семейна закуска по радио Гласът на надеждата продължава с темата за формиращите влияния в детството. Аз съм Божидар. Преди малко обърнахме внимание на структурата на семейството. Нека сега кажем няколко думи за ролите в него. В структурата на едно семейство си има определени роли, изпълнявани от всеки негов член. Някои бащи се включват във всички области на семейния живот, други са заети и стоят в страни. Отговорни неща, като плащането на сметките и определянето на семейните ангажименти, говорят много за ролите в семейството. Децата, разбира се, също имат своя роля. Знае ли семейството как да говори за проблемите си? Търсят ли съпрузите решения или просто си тръгват? С библейски принципи или с сила се разрешават проблемите? За решаване на проблемите използват ли се сигнали без думи, като, например, голям букет рози? В притчи 12 глава 15 и 16 стих се казва: „Пътят на безумния е прав в неговите очи, а който е мъдър, той слуша съвети. Безумният показва явно отекчението си, а благоразумният скрива оскърблението.“ Едно дете се учи да бъде неразумен или благоразумен човек чрез формиращото влияние на своя дом. Ето един пример. Сами побеснявал и бягал от детската градина всеки път, когато нещо не му харесвало. Учителката поканила родителите му да обсъдят въпроса. По време на разговора бащата на Сами се разстроил, дори се вбесил и не избягал от стаята. Тогава вече учителката разбрала защо и Сами се държи така. Друг формиращ фактор от страна на семейството е как родителите се справят с провалите на децата си. Детството е изпълнено с несръчни опити и провалени усилия. В опитите се да овладеят уменията на един сложен свят, малките деца неизменно правят грешки. За нашите цели е важен въпросът – как се приемат тези грешки? Карате ли децата да се чувстват като глупаци? Присмивате ли се на техните провали? Забавлява ли се семейството за сметка на своите членове? Някои родители притежават чудесното качество да виждат неуспешните опити като усилия, заслужаващи похвала. Те винаги насърчават. Умело заглаждат всяка несполука. Силно формиращо влияние в живота на детето оказва фактът дали то среща похвали, остри критики или смесица от двете. И още един фактор. Всяко семейство си има своя история. Членовете на семейството се раждат и умират, женят се, развеждат се. Семейството преживява периоди на стабилност и на нестабилност. Веднъж парите стигат, друг път са недостатъчно. Някои се радват на добро здраве, докато други живеят все около болести или тежки заболявания. Някои са здраво свързани с определено място на живот, други постоянно се местят. Ето, например, какво разказва една жена за себе си. Когато я попитали колко пъти се местихте, докато беше малка, тя отговаря: много пъти. 5 или 10? О, не, повече. Но не повече от 20, нали? Тук тя помисли няколко минути, за да пресметне, и казва: много повече от 20. По-късно признава, че с сестра си са преброили 48 премествания на семейството, докато навършат 18 години. Със сигурност животът на семейството сериозно е повлиял върху ценностите и гледната точка на тази жена. Всъщност всички тези фактори, които ние изреждаме, са само част от обстоятелствата, които ни въздействат. Тяхното отражение върху нас е неоспоримо. По-важното е да погледнем как ние трябва да определим кои са формиращите влияния и какви грешки можем да допуснем. При боравенето с формиращите влияния се допуска две грешки. Първата грешка е, когато на тях се гледа като на предопределящи и се приема, че детето е безпомощна жертва на условията, в които е израснало. Другата грешка е отричането на това влияние. Твърдението, че детето е останало незасегнато от преживяното в детството си. Пасажи като притчи 29 глава 21 стих нагледяват значението на преживяването през детството. Там се казва, че глезането на слугата като малък накрая довежда до огорчение. Не е правилно нито да се отхвърля, нито да се приема безусловно ролята на формиращите влияния. Те трябва да се приемат библейски. Подобно отношение ще ни от помощ като родители. Защо тези грешки са опасни? Ще чуете, ако останете с нас на тази честота, скъпи приятели.
Не забравяйте, че дори да пропуснете някое предаване, винаги можете да го откриете в нашите сайтове awr.org и awr.sdabg.org. Също така може да ги слушате отново, да ги сваляте на компютъра си или да предложите всичко това на свои приятели. Това е Семейна закуска. Аз съм Божидар. Не сменяйте честотата. Здравейте отново! Аз съм Божидар. По радио Гласът на надеждата продължава предаването Семейна закуска. Днес говорим за формиращите влияния в детството. Доколко решаващи са те за бъдещето на едно дете, доколко определят бъдещата му съдба и поведение. Преди малко казахме, че при определянето на тези формиращи влияния родителите често допускат сериозни грешки. Първата е да ги приемат като предопределящи и фатални, а втората – да отхвърлят изцяло тяхното влияние. Също така сериозна грешка ще допуснете, ако заключите, че отглеждането на децата приключва с осигуряването на възможно най-добрите за тях формиращи влияния. Много християни възприемат подобен, бихме го нарекли, християнски детерминизъм. Те стигат до извода, че ако достатъчно добре се грижим и пазим детето, ако винаги изтъкваме положителното у него, ако го изпратим в християнско училище или го оставим да учи вкъщи, ако в детството му осигурим възможно най-добрите преживявания, тогава детето непременно ще стане добър човек. Тези родители са убедени, че добрата среда ще роди добро дете. Като че ли детето остава бездейно. Подобно убеждение е обикновен детерминизъм, облечен в християнство. Какъв пример ни дава гранчарят?
Гранчарът може да изработи съд, какъвто глината му позволи. Тя не стои безучастна в ръцете му, реагира. Една глина е мека и податлива, друга рунлива, трудна за работа. Ето ви една подходяща аналогия. Трябва да се стремим да осигуряваме най-стабилните формиращи влияния за децата си, но никога да не приемаме, че обработваме безучастна глина. Глината реагира на обработката. Или се поддава, или не се поддава. При формирането на децата те никога не остават пасивни. Напротив, реагират активно. Вашият син или дъщеря реагират според мястото на Бога в живота им. Ако детето познава и обича Бога, ако той е приел, че познаването на Бога ще му дава мир при всякакви обстоятелства, тогава то ще откликва градивно на вашите усилия да го възпитавате. Ако то не познава и не обича Бога, а се опитва да отоли душата си, като пие от разпуканите щерни, които не могат да държат вода, може да се възпротиви и на най-умелите ви опити. Вие трябва да правите всичко, на което Бог ви е призовал, но резултатът се измерва много по-сложно, а не само с това, дали сте вършили правилните неща по правилния начин. Вашите деца са отговорни за начина, по който реагират на възпитателните ви мерки. Детерминизмът кара родителите да стигнат до убеждението, че добрите формиращи обстоятелства автоматично отглеждат добри деца. По-късно това често дава горчиви плодове. Родителите с необуздани и проблемни тинейджери и младежи заключават, че проблемът е във формиращите влияния, които те са им предоставили. Според тях, ако бяха изградили малко по-добро семейство, нещата щяха да са наред. Те забравят, че детският характер никога не се формира единствено от влиянията. Спомнете си притчи 4.23, където се казва, че сърцето е като извор, от който избликва живота. Сърцето на детето предопределя неговата реакция на вашето възпитание. Семейство и Варет имат непокорно 15-годишно момче. Те виждат много грешки, които са допускали при възпитанието му. Собствените им грешки обаче не им позволяват да видят неговите нужди. Когато гледат сина си, те виждат своите неуспехи. В резултат на това те никога не го виждат като момче, което избира да върши грях. Не успяват да видят неговата вина за греховните му постъпки. Не виждат, че той избира да не вярва и да не се покорява на Бога. Те не са съвършени родители. Това е истината. Но и той не е добър син. И това също е истина. Подобно виждане изпуска факта, че човешките същества са създания, които се направляват от избора на сърцето си. В детството си човек не остава безучастен. Той взаимодейства с средата около себе си. Ние сме длъжни да дадем най-доброто от себе си, да осигурим възможно най-благоприятни формиращи влияния на децата си, но в крайна сметка те са същества със свободна воля, точно като нас самите. И щом Бог приема техния избор, не сме ние тези, които могат да им го отнемат. Божия дух е този, който ръководи всяко сърце, и на бащата, и на майката, и на детето. Своя
Радваме се, че бяхме заедно, скъпи приятели. Очакваме ви отново следващата сряда по същото време на същата честота. До чуване!